Дългата пауза в моторните спортове у нас приключи. В рамките на 3 дни Петрич бе домакин на приключението Offroad Fest 2022 година, откриване на сезона. Макар и да бе повече шоу, а не състезание за точки или кръг от шампионат, това събитие сложи началото на офроуд сезона в България. И дори на целия календар, макар и неофициално, защото спортът има забрана от министъра на спорта за осъществяване на дейност до средата на годината. На стартовете застанаха повече от 40 екипажа, организатор бе община Петрич, сътрудничество с местният офроуд клуб. Кметството обеща да продължи да организира подобен тип събития и занапред. Приключението предложи на участниците 600 км трасета. Многохилядна публика приветства екипажите в центъра на града при представянето им, а община Петрич подготви празнична програма по този случай. В съботния ден автомобилите от клас Рали направиха две големи обиколки на околността, а в последния ден всички категории преминаха на специално изградено затворено трасе в края на града. Пред множество публика, рали автомобилите в експерти стандарт преминаха през скално трасе, а трофи автомобилите премериха сили по реал препятствия. Не липсваха традиционните обръщания на машини, помощ от публиката, използване на лебедки и преминаване през дълбоки локви. При най-тежката категория на експертите три гръцки екипажа показаха най-добри резултати и заеха първите три места. Като лидер отново бе многократният балкански шампион Рулис Секмезгоу. При най-бързите в рали категорията дебютантът от Самоков Георги Вуков с навигатор Георги Шейнов даде най-добро време в трите дни, а при стандартните автомобили новосформираният екипаж от двама бивши навигатори Иван Ефремов и Георги Баджалов надделя над конкуренцията. При аматьорите в категорията средна скорост дамския екипаж Мариана Бакалова и Ива Ганчева отново не даде шанс на конкуренцията и даде най-добрите резултати в трите етапа. С откриването на сезона Петрич стана най-новата офроуд дестинация и съдейки по ентусиазма на местният клуб, бързо ще се наложи като новото любимо място за офроуд у нас.